Господин Великов, в начало на подготовката, с какви амбиции стартира Черноморец? С амбиции да преборим всички отбори в нашата трета лига и да се защити на първо място. Чисто спортно-технически доволен ли сте от селекцията до момента, която се извършва? До сега са дошли на първа тренировка 4 нови, плюс 2 на проби. Очакваме още 2 човека, които си имаме и договор с тях. Се надявам и ако дойдат всички футболисти, спортивнички и всичко е наред. Тоест смятате, че с селекцията, която е извършена до тук и която предстои за споменатите футболисти, можете да преборите конкуренцията за първото място? Ще направим всичко възможно, няма да е лесно, но ще направим всичко възможно и мисля, че с тези футболисти и знаят хубава подготовка, ще преборим конкуренцията. Предполагаме ясен вече плана за подготовката, как ще протече до началото на подновяването на първенството. Да, първа седмица сме тук, след това отиваме на лагер пак тук на местно ниво Бургас. 10 дни сме на лагер, имаме 6 контроли, които трябва да изиграем. Мисля, че Бургас е добре. А какви съперници ще срещнете в тези контроли? Сега не съм много сигурни дати, но играем с Сливен, с Нова Загора, с Казанлък, с Балчик, с Черноморе втори отбор и на Спартак Варна втори отбор и завършваме с Карнобат преди първенството. А освободени футболисти, кои са със сигурност до момента и дали предстои раздела с още някого? Няма да има повече освободени футболисти. Сега дали са освободени, дали са намерили отбори, но в ОВ група знаете, че няма договори и всеки има стезнени по всяко време. Така че тия футболисти, които ги няма, сега не са освободени, хората са намерили отбори и по някакъв начин иска да се раздела на друго място. Благодаря ви, успех!